Здравейте! Да, много е вълнуващо. Да, малко се бирахме преди клипа. Сега отиваме за дърва. Нали така? Аз ще търся къща и дърва, а ти само дърва. Значи... ти си говори, няма своята Илора в клипа. Ами ела, следвай ме. Виждаш ли ме къде съм? Следвай ме. Кажи кога си до мене. До мене ли си? Ела, следвай ме, аз намерих едно хубаво местенце. Чакай, ще ми лаги. Давай напред. Изкачвай. Сега тук това го щупи. И сега готов ли си да скочиш? Но, 2, 3. Май ще бра. Фак. Сега ела насам. Тук много. Не, чакай, аз пък. Къде тук отиде? Тук видях едно езерце. Ето. Тук до тия две дървета ще е къщата. Добре. Аре сега за дърва, аз ще събирам. Нищо, аз ще се събера за себе си. На колко етажа ще? Аз съм на втория, става ли? Но обичам да съм на втория, защото... Това ми изкаракала. Да знаете, аз тази броня, нали, той я имаше и той ми я даде и аз я служих. И аз исках някаква броня и ми я даде. Мен ме кефи. И му благодаря. Доста яки. Нали знаете, че ще ни трябва стъкла? Окей, оставям един крафтинг тейбъл в къщата. Ела тук пясъче. Трябва да си направя лопата. Добре, дай. Ето ме. Нещо ми... Чакай, нещо мисля, че... Добре, идваме сега да вземем. Чакай да спрем... Това вече не мисля, че... Идвам лопатки. Каква е желязна лопата? Ефективно се набрал. Колко искаш да има пясък? Добре. Изчакай, че тук се забутах в някаква мина. Хайде, бе! Леле, много бързо строиш, бе! Много си добър. Ела тук пясъче! Не знам, стигнах до тебе, знаеш. Сега ще обра... Тук да бъда чупа, what the fuck. Тук вече мога. Аз знаеш, че сега съм под вода. И събирам пясък. Защото друга да не намирам. Може би сте това? Не! Изкачваш се отгоре, ще бро. Става вечер. Ние не има и храна. Опа. Добре, ще ми дадеш ли 2? Ето ти 10 пясък, тия можеш да събирам. Бързо ще изчезнат. Готово. Cobblestone, не. Ще ми трябва брадва. Кирка аспа.
казва за къбълстане. Гати. Имаше кирка или да направя? Добре, ще си взел, значи перфето. Няма за какво съжаляваме. Окей. Отивам за пясък. Ама ти знаеш, че пред къщата има пясък, къде сме я видели. Ало? Опрели ли си? И на мен ми беше лагнало. Стъкло. Опа! Май тук нещо разбих като копах пясък. Май идват на 6. Виж какво става, бе! Виж какво има там! Бързо затваряй с някаква врата! Бързо, бързо! Бързо, бе! Дай мече да ги цепим поне. Добре. Чай ще го направя с дърта, защото нямам време. Айде бързо! Правя вратата! Абе я ти влези и ще ти дам дърта да правиш вратата, аз ще ги избия. Но ми лаги. Убиха ли те? Слабо. Добре. Нищо. Аз не се мръднах, аз съм Имам 7. Добре. Изчакай, че нещо ми лаги. И то доста. На тебе не ти ли лаги? Чай да се сложим на бърза графика. На тебе на бърза ли ти? Окей, ето ти едно. Второ. Аз ще оглеждам Намерих кокошка за храна, ще я убия. Добре. Ти иска... Събирам дърва, дай ми брадва. Брадви, айде. Готово. Това сервер нещо лаги, ама е як. Вау! Тимбър мода е готин. О, мъгъл е. Отрича, моля да оцеляваме или не? Ти колко време ще го правиш клипа?